бъда кратък. Уважаеми господин премиер, днес премиера е наш гост и искам да кажа, че това е 9-то изложение. За първи път той е посетен от премиер. С него е моя колега, министъра на транспорта Ивайло Московски, така че да ги поздравим и двамата. Има много хора, празнично настроение. Тази година е по-силна от миналата, по-силна от по-миналата. Преди малко ни спряха и ни казаха, искаме повече субсидии. 2009 година започнахме с 0, в момента стигаме до над 300 лева на животно, едро животно, така че това е ангажимент на държавата към този сектор. Мога да кажа, че само преди дни подписахме споразумение с всички браншове за 500 милиона национални доплащания към 800 милиона европейски средства. Така че до година сектор земеделие ще получи над 1 милиард и 300 лева. И голяма част, около 200 милиона от тези средства ще бъдат за животновъдството. Така че мога да го обявя. Следващата 2012 година ще бъде годината на животновъдството в българското земеделие. Желая ви хубав и успешен празник, панаир. Стават изделки, дано тези, които са дошли